играчите, тъй като няма време. Така. Ей, вие няма да оставите за това време, бе. Костиево, нека да заповядат. Перущица ще продължим утре с диджей, тъй като имаме само 40 минути на разположение. Така че наистина не ни стигна времето, гостите са много, перущелите, домакините ще изчакат да видим как ще се разбере събитие. Така, Костиево, давай да ускорим нещата, тъй като наистина нямаме време. Нека Костиево всички да се наредят тук, бързичко да видим, за да оставим време и за перущели, тъй като перущели са домакините и би трябвало най-много да играят те, но ние сме домакини и разбираме нещата. Така, колегата Зенко, стария поет на Алио, така, винаги е бил до Алио и ще бъде. Подарявам на дълженците 20, 40, 50 лева. Нека се живи здраво. Така, Мария и Венко поздравяват младоженците. Сръбско Алешка. Нека за колегите на Алешка сръбско изпълнение 2 минути. Извиняваме се на игрещите, но гостите са много се извинявам. Така. Костиево, Боляна 50 лева. Вие сте Радиново 50 лева. Да сте живи и здрави. Мемеда Костиево 50 лева. Да сте живи и здрави. Костиево дядо Яшо и баба Дуда 50 лева да са живи и здрави. Баба Дила и дядо 50 лева да сте живи и здрави. Елка Бъртовчетката от Костиево 80 лева да сте живи и здрави. Така, Турция! Алешка, искаме турски ключе. Поручаме от Турция.
продължим даряването. Така, стерео. Магданоза. Сестрата на Щеро. Добре. Бранко. Най-големият бизнесмен на Магданоз е жив и здрав с неговата съпруга. Костиво подаряват от сумата 60 лева. Паунди специално за голямата касиерка на Магданоз. Паунди! Айде голямата касиерка! Извинявам се, знам, че е прекрасно, знам, че е хубаво, но трябва да прекъснем. Така, продължаваме напред. Като Кобрат Кулев. Така, продължаваме. Ирландия. Салко. Ирландеца Салко подарява 60 лева. След него е така, ти си дядото. Картовчеда на Дюйса и Биката подарява сумата 80 лева. Алешка, направи му нещо, обаче Алешка, сега ли си на сухо с целия оркестър? На сухо. Така, тук не вали дъжд за перущанци след 10:00. Всичките колко души сте, брата? Дома 4, 6, 8, 10. Тук пред танцинга след 10:00 продължаваме за перущица на сухо. Така, ще намерим. Така, даваме предимство на гостите от Костиво. Така, перущица, домакините, ще чакаме, но ще ни свириш на сухо, да знаеш. Така, ти вина нямаш. Айде, Алешка, давай напърдичко, че наистина сме закъсани. Закъсани сме, приятели. Давай. Извинявам се за пореден път, тъй като сте запознати, че Алешката за перущане ще свири без уредби. Това го разбрате.
Танчо, остави на мен, аз ръководя, ти си никой. Танчо, сега, Алешката ще го закараме в махалата, но ще ни свири. Гарантирам. Спокой, Пети, спокой. Брата, надуй семейката, продължаваме. Алешка, не си забравил кафарото. Пол човек, 20 лева. Да не кажеш нещо почне. Подарява 100, 200, 300, 400, 500, 600 лева от сърце. Държи и здрав. Така, пожелава мъжка розба. Така, хубавата принцеса, Запрянка, поздравява. Даниелка, готината си братовчетка. Кукла Барби. 10 точки. Получава Алешката. Така, продължаваме, много се извиняваме, нека да остане време за перущелиите. Перущица не може да пътине така лесно. Ние сме много кораби, знаете, издържахме турско робство, може да издържим още 2 турски робства, но сме си перущица. Алешка, ще ни свириш, няма къде да идиш. Това е. Перущица, си е перущица. Продължаваме с баба Ануша. И Пиро, големия майстор на спорта, дигане на тежести, 200 кг. Един комплект органи и душеци, бебешки комплект също. Сервис за младоженците и парична сума. Така, една специална паралюшка, може ли да дойдеш тук? Трамалиите, познаваш ли ти трамалиите? Най-лучшите хора на Балканския полуостров. Това са трамалиите. Така, колегите на нашия приятел Алю, казва се. Така, Диранджията е най-големия фен на Даниел от Селовград, подарява 50
50 евро. Най-големия любител на народна музика. Даниел, Швейцария. Така, Алешка, давай за Даниел нещо да направим. Значи аз искам нещо да кажа за малото семейство. Да са живи и здрави. Яшко, неговата съпруга, Ало, неговата съпруга, всички гости. И пожелавам дълъг семейен живот, никога раздяла, ама никога, и да остареят бавно и заедно. Благодарим. Давай, Алешка! Много се извиняваме. Знаете, така, Леля Донке, да вече няма време. Добре, първо Леля Донка. Леля Донка. Ай, Лелето, ти си по-голям. Стефан и Донка подаряват. Добре, дай парите, па Алешката е тука. Не importa какая себе на Парите. Така, Стефан и Тонка подарят 50, не на младоженците, 100 и 50, 200.